главен път 262 между Дупница и Сапарева баня, летище Крайници, гонки, сигурно някой е разрешил. Ето ги пак, трети заход. Ето ги. Преди половин час сме се обадили на дупничката полиция, ама реакция няма. Сигурно някой трябва да умре, за да дойде бърза помощ. Минават автомобилите в посока Дупница. Времето е хубаво. Ето ги пак. Готини автомобили, бе. Ето един моторист. Готин. Родната полиция ни пази. Иначе другите граждани пътуват спокойно. На никого не му прави впечатление, уважаеми сънародници. В източната част на летището, това представлява летището Крайници, пистата, има мотористи. Иначе това е Сапарева баня. Отсреща, ето го, поничище малко по-нагоре. Тук хубавите изгледи. Да. И стигаме пак до точката на кипене. Ето го. Това е цял ден. Родната полиция ни пази. Браво! Тунинговани автомобили, готини. Какво да направим? Сини и червени бяха в гонката. Отсреща е верила Солар, парка. Успокоиха се. Да видим дали ще дойде все пак родната полиция. Малко почивка.